Така, сега ще покараме малко дефиленце, няма да даваме много газ. Ще има малко уроци. Разбрали сме с него да му покажа някои неща. Ще го учиме сега как да влиза хубаво в завоите, да натоварва предната гума, да не бърза спускането на спирачката и съответно как да излиза после. Това ще гледате днес. Сега ще загреем и гумите малко. Аз съм обяснявал по принцип как хубаво се загряват и на него му обясних. Той също си мислеше, че ги загрея като прави е така. Хоп, хоп, хоп. Само че така няма да ги загрее. Гумите се загряват с газ и спирачка. Като дадеме газ, загряваме задната, с спирачката предната. Внимаваме като изпреварваме, ебата шапките гадни. Имаше още няколко мотора, тръгнаха преди нас, че аз иска да си допия сокчета. А и те карат по-бавно. Сега малко смених позицията на микрофона. Насочил съм го не баш към устата ми, ами навътре към понапрена. С идеята малко да подобриме звука. Тук какво става, някакво задръстване. Малко ми пречи сега как съм го сложил този микрофон. Еми аз ще го изчакваме това. Какво ще прави? Задно. Thank you. Загряваме задната, загряваме предната. Така. Сега го видим това къде. Тук е. Загряваме задната. Предната. По принцип, колкото по-агресивно даваме газ, толкова повече ще загрее задната. И колкото по-агресивно спираме, толкова повече ще загрее предната. Загряха според мене, не е като да сме тръгнали току-що от бензиностанцията. И както казах, ние сега няма да караме до цялата газ. Ще тренираме някакви неща, главно трейлбрейкинг, излизане от завоя. Тия двете неща, но все пак, казвам съм го и друг път, за да може да си ползвате трейлбрейкинга, ви трябва някаква скорост. Ако нямате скорост, няма смисъл от трейлбрейкинг. Вие просто че тръгнете да влизате на спирачката, но вече ще сте толкова бавно, че няма да има смисъл. Така че не е толкова лесно да се тренира трейлбрейкинга, защото ви трябва скорост. Някаква са. Днес е сряда, работен ден, се надяваме, че е по-чисто на дефилето. Внимателно ги изпреварваме. Това може да завие наляво, тук има пряка, може да не завие. Не завие. Тук ли е моят човек? Тук е.
Леко, леко, леко. Седи, чакай. По-вляво не можеш ли, бе? Сигурно можеш и по-вляво. И така, почваме. Спираме. Оп, пускаме. Леко спирачка, газ. Тук не ни трябва спирачка. Тук се затваря. Оп, пускаме, пащаме гъста, возиме се малко и тук мога да отворим. Тук само връщам. Спирачка. Оп, пускам. Рано облягаме, поне ще отпознам, бе. Идва ли? Къде е, бе? Аз ще му показвам Костана. Ето го момчето е. Тия тук са кладни завои двата. Винаги концентрирани какво завой следва. Тук спираме, отпускаме, пускам я. Газ. Има пясък леко. Ще трябва да го вземем тук това, защото той ни дава път. Спирачка, пускаме газ. Тук го знам и само лягам. Да не се засили, че той е много остър. Спираме. Втора. Отпускам газ. Спираме, отпускам газ, леко спираме, пускам. И ми се отваря това. Иде. Тия тук няколко завода са ми любими, защото са бая бързи. Само връщам сега, защото сме бавни все пак. Лекичко да не идва някой, няма, айде. За любимите ми заводи нямаше как. Сега тук по-лекичко. Да почине малко той. Чакай. Това не е хубаво да се гледа назад. Точно една секунда ви трябва някой да ви изненада. Ама аз гледам. Няма да ви казвам колко пъти съм се разминал с страшни тъпоти. Аз съм си виновен, бе. Този остричък, втора, пускам, газ. Ето сега става скорост, никакъв трейлбрейкинг не мога да ползвате, защото просто ще спрете вътре в завода. А ние не искаме да спираме. Сега тук нямам добра видимост и няма да го изпреваря. Но сега видях, че не идва никой отгоре. И ще мина.
Даже тук съм бавно и никакъв трейлбрейк не ми кажеш. Но тук ще трябва. Спираме. О, подпускаме, хващаме гъста. Спираме, отпускаме газ. Спираме, отпускаме газ. Идва ли? Идва. Там. Този накрая е доста остър. Спираме, втора, отпускаме газ. Спираме, отпускаме газ. Тук само връщаме леко къста, газ. Тук е. Отпускаме газ. Спираме, отпускаме газ. В момента темпото е доста така, почти лежерно. Тук ги взимаме като два. Опа, това е остър. Подготвяме с удаления. Спирачка. Отпускаме газ. Спирачка. Отпускаме. Тук се возиме малко, защото е дълъг. И тук вече може да почнем да отваряме. Спирачка. Отпускаме газ. Ще видим накрая дали нещо се чува. Сега този остър втора. Пускам газ. Спирачка. Пускам газ. Този е много остър и дълъг. Хубаво спираме. Отпускам газ. А пак този тук винаги ми парзада. Да знаете. Не се силете много на него. Винаги е тук на излизането, мотора отзаде мети. Сега тук има един полет. Пак трейл. Отпускам газ. Втора. О, подпускам. Пускам я газ. И се изстрелваме от тук. Трета. Оп, спирачка. Пусна газ. Вънка, вътре, сега оставаме тук, защото следващия е ляв. Вътре, оставаме тук, защото следващия е десен. Втора, спирачка. Отпускам газ. Спираме, отпускам газ. И тук трябва да имате научи близо. Има една много гадна тирия с от маслолия, това не знам. Ето я. Добре. Сега това може да ви е наляво. Това не се изстрелвам, не зави. Поглеждам, газ. Спираме. Втора. Спираме. Втора. Пускам газ.
Пускам газ. Спираме. Газ. Оставаме отясно, защото идва да. Втора. Газ. Спираме. Пускам. Идва отвънка, вътре, вънка. Леко спираме, пускам газ. Тук да ставаме отясно, защото идва ляв. Спирачка, втора, газ. Този става за трета. Леко спираме, пускам газ. Тук само го чупа. Спираме, пускам газ, спираме, втора, пускаме газ, само завиваме. Идва ли? Идва. Добре, всичко е наред. Значи е хубаво тия да ги изпреварим, че са ебати колоната. Гледаме в насрещото, идва ли някой? Не. Айде 3-4. Все още няма никой. Така, тук не бих тръгнал да изпреварвам. Ей, сега ще погледна. Опа, заради това. Сега тук ще го вземем. Така понякога от тук ми гледам. Оп, няма никой. Айде. Той е гаден, остър, хлъзгав. Пуснах я, леко газ. И тук вече излизаме. Спираме леко. Газ. Ето тук, не бързайте да го затваряте. Спираме. Пускам. Газ. Тук затваряме. Това човека ни оставя място. Мерси. Thank you. Пак отвънка. Отпускам. Газ. Тук затваряме. Спираме. Пускам. Газ. Тук само връщам. Тук хубаво спирайте, защото не изглежда остър, ама е остър. Пускам. Газ. Спираме. Пускам. Газ. Тук само чупка. И тук спираме хубаво, защото е бая остър. Втора. Влизаме на натоварена, пускам газ. Тук обръщам. Дебно отвънка. Спираме. Отпускам. И това е. Това е писта дефилето. Я да го видим. Тук ли е? Аре бе. Идва. Иде. Цънк и на финала. Тук някъде не изскочи. Трета, втора, пускам газ. Тук само връщам леко. Трета. Спираме. Гледайте на пътеките да сте на по-изправен мотор, защото се бързалят много. Втора. Пускам газ. Тук завивам рязко, за да мога хоп да го изправя. Така го правя, аз не казвам, че така е най-доброто.
Сега тук ще завия малко преди пътеката, тук леко ще изправя, пак завивам. Тук по същия начин. Завивам преди пътеката, леко изправям, пак завивам. Така го правя аз. Тук внимайте, защото много гадно излизат и правят. Ето тук обратен. Хоп! Да, ще мога да се шмукна. Може тук. Може... Това беше някакъв рейсър, който си говореше по телефона. Добре. Нямам против, бе. Стига да си карате в лентите, да не засичате, да не блъскате хора, говорете по телефона, по скайп, където искате. Видеокол, мюзик кол, каквото решите.